учебен център Инфо България разговаряте с Николета. За какви курсове се интересуват, тъй като предлагаме английски, немски, испански и руски език? Немски език, да. Към момента учили ли сте немски език? Тъй като сте се обучавали и имате някакви знания, нашият учебен център предлага безплатен тест за определене на ниво, който е разделен на всички нива. След проверка от нашите преподаватели, може да ви кажем за кое ниво сте, след което да ви предложим група с подходящ удобен график за вашето време, за да се включите. Да, разбира се, ще ви дадем по-подробна информация във връзка с обучението в нашия езиков център. Всяко едно ниво, независимо от езика, се разделя на две части, като продължителността на всяка част е 60 учебни часа. И един учебен час се равнява на 40 астрономически минути. Да, разбира се, че получавате сертификат. В края на всяко едно ниво се явявате на изпит и при успеваемост над 51% получавате безплатен сертификат. В момента можете да се възползвате от нашия промоционален ценоразпис, който също ще ви бъде изпратен като съобщение. Ако имате някакви други въпроси, сме на среща, можете да ни пишете по Viber или да ни се обадите на посоченият номер. Благодарим и ние за обаждането, ще се радваме да се запишете при нас. До чуване и приятен ден!